С колко книги трябва да се повиши продажбата на издателство Ракета на година, за да може госпожа Ракета да си купи една картина за 30 000 евро? Въпросче. Аз съм голям интроверт и обикновено прекарвам уикендите си в усамотение, но днес отивам на София Арт Фейр, което според мен е събитие, което не бива да се изпускам. Днес е последния му ден и за всички лица под 18 години е напълно безплатно. Според мен е хубаво да разпространяваме подобна информация сред младите хора, да ги вдъхновяваме да виждат все повече и повече съвременно, невероятно и изключително изкуство. Елате с мен да видим дали ще бъде готино, както си го представя. Ето ни в София Тех Парк. Мястото е много приятно и ако не сте го посещавали, си струва дори само разходката. Аз съм с две от момичетата, които бяха доброволци на щанда на Ракета. Целим се към сградата, кръстена на Джон Атанасов. И ето я и нея. Изкуството започва още отвън. В изчакване и издирване на Гого. Има една гигантска сграда. И ето го Гого, който идва от репетиция с гигантския си бас. Много искаш да си оставиш баса в колата. И всичко започва с една спонсорирана инсталация против изхвърлянето на фасове в природата. Затова я споменава. Ето тук едни приятели, с които се срещам. И започва нашата голяма обиколка по галерийките. Всеки артист или галерия, която беше наела пространство, заемаше нещо като малки стаички, разделени в отделни коридори. Честно казано, имаше много впечатляващо изкуство. Това е един от артистите, които най-много ме впечатли и ми хареса. Сексът беше централна тема в доста от творбите, за моя изненада, и то приятна. Малките червени точки до картините означава, че те са продадени вече. Този артист също много ми хареса, като специално картината с дръжките за вход към басейн ми беше най-любима, тъй като обичам да плувам. Осветлението беше неподходящо за видео, обаче аз се постарах, доколкото е възможно, да избегна кадрите, в които всичко примигва. Надявам се, че разходката из тези галерии ще ви бъде приятна и това, че не сте посетили събитието, всъщност ще може да го видите през моите очи. Не претендирам за това, че напълно и всеобхватно представям всички творби, защото според мен всеки човек вижда различни неща и имаше произведения, които на мен не ми допаднаха и не съм ги заснела. Не отразяваха това, което мен ме вълнува. Но имаше и много интересни. Ето вижте това, например, колко е странно. Като холографска картина и текстовете се сменят, когато се движиш. Някои неща наистина ме докоснаха, други не. Истината е, че съвременното изкуство провокира. То винаги има нужда от контекст, който ни помага да разберем каква е целта на картината. Не можах да заснема и всички имена на автори, но предполагам, че ако наистина се разтърсите, може да намерите информация в интернет за това на страницата на София Арт Фейр. Имаше изключително деликатни творби, но ето това е човека, който остави в мен най-голямо впечатление. Творбите му ме докоснаха дълбоко и определено бих искала да притежавам една, две или три от тези картини, направени от плат. Говорих си с него, казва се Димитър Шопов, от Пловдив е. Но съм впечатлена. Тези автомобилчета също са негови. Казаха, че някои от тези автомобилчета вече са продадени. Но големите му картини от плат наистина оставиха голяма дупка или заеха голямо място в сърцето ми и съм влюбена, ще го потърся, ще го последвам онлайн и определено той ще остави най-яркия спомен за мен от тази изложба. Ето ме и мен, ха-ха, шурикена забит в огледалото, много интересно. Коя Гого, ела да ни покажеш коя най-много ти хареса? На това място държа да отбележа, че вкусът ми за изкуство изключително много се различава от вкусът на Гого, но това е добре. Широкия кръгозор и погледа да можеш да видиш какво стои зад това изкуство. Това да сме съгласни, да не сме съгласни, да имаме различен вкус, всъщност е страхотно. Това показва, че ние имаме богат, широк кръгозор и богат поглед към света. В интерес на истината имаше наистина много хора. Аз съм се опитала да заснема нещата така, че да не се виждат хора в кадър, но наистина беше доста претъпкано. Днес е последен ден. Предполагам, че първите 2 дни е имало още повече хора. Някои от платната бяха откровено деликатно женски, други, може би мъжки. Не знам дали може да се слагат такива етикети на изкуството, но аз така ги усетих. И ето това са 2 картини, които с радост също бих притежавала. Тази с краката и тревата.
и една, която ще видите малко по-късно. Ето тази. Двете са от украински авторки, които са намерили убежище в къща, която се намира в Пловдив, която подслонява художници и автори, които са в някаква застрашена ситуация. Тези творби също бяха доста интересни и впечатляващи, като едни скулптури от плат. Стана ми мило, като ги гледах. А това е един млад художник, с който се запознах лично на място и сред неговите картини тази с жълтия автомобил ми направи най-силно впечатление. Каза се Георги Йончев. Ето още изкуство, което е необичайно. Изрично пишеше да не се докосва. Явно хората изпитват потребност да го докоснат. Тази творба също беше много интересна. Честно казано, не е точно мой тип. Както Гого се изрази, аз може би се увличам по някакъв начин от кича в изкуството и той ме провокира. Тази картина също много ми хареса. Това беше цяла серия, която се казваше нещо от рода в джунглата. Това са едни по-деликатни, флорални картини, които гледах накрая вече, когато напусках. Честно да ви кажа, едно от нещата, които ми направих най-много впечатление, че когато се разхождах в едната посока, видях едни творби. Когато направих същата обиколка, но вървейки в противоположната посока, видях съвсем различни неща и съм сигурна, че ако бях направила трета и четвърта обиколка, щях да видя още повече различни детайли и различни неща в изкуството. То ни запленява, провокира мислите ни и ни кара да отворим сърцето си и кръгозора си, така че препоръчвам на всеки от вас да последва артисти онлайн, не само музика, да последва артисти, които занимават с визуално изкуство и по този начин да обогатява себе си. Ето тук имаше изложба на виртуално 3D изкуство, което разглеждаш чрез VR очила. Последвайте хората от Virtual and Augmented Reality Lab. Те имат само Facebook страница, за съжаление. Ето го Гого, който се гмурка вътре, а ето ме и мен, която легнах вътре в една скарида или не знам какво беше, за да я разгледам отвътре. Беше изключително забавно, много зареждащо и отпускащо преживяване. Много ми хареса и браво на тези хора за начина, по който ни обясниха и ни показаха как да разгледаме тяхното изкуство и как да влезем в виртуалната реалност. Казаха, че самите артисти също рисуват чрез VR очила с приложения вътре в 3D реалността. Не ми се иска да вярвам, че изкуственият интелект ще ни отнеме това да творим изкуство и човека да се занимава с творенето, с творчеството. Това е най-богатата част от живота ни. Да сътворяваме неща, без значение дали ги сътворяваме под формата на красива градина, картина, музика или нещо друго. Вече беше и момент за почивка, защото аз определено се изморих. Ето ги тинейджерите тук. Това ще е твоето модерно изкуство, когато ти го създадеш. Беше доста впечатляващо. Аз лично много се заредих. А ето в този кът имаше възможност ние да допринесем към една картина, която накрая явно ще да остане като резултат от цялото изложение. Аз използвах красива розова боя, за да направя едно розово сърце. Задачата беше да нарисуваме нещо, което предизвиква емоция в нас и тези емоции, които изпитваме, да ги претворим на платното. Това е моят отпечатък, който оставих на картината. Хоп, ето го и Веско от екипа на издателство Ракета, въоръжен с фотоапарат и ентусиазъм. Той е голям любител на изкуството. Разходих се малко и с него, преди да си тръгнем към дома. Времето беше невероятно. Гледките в този София Тех парк също са много красиви. Това беше силно обогатяващо преживяване. Какво мислиш, Гоги? Ще звъня на човека с китарата. Въпреки това, намери ли го за обогатяващо? Да, бе, как? Заговор за кражба. Браво, браво. Браво. Dокато се усетя, децата формираха заговор за кражба. Значи изчислихме, че за да си купя картината, която ми хареса, трябва да продам 3000 книги. Но тъй като продам 3000 книги, всички оборот не е печалба, трябва да продам 6000 книги, за да си кажа, ето, купувам си картината, която ми хареса. С колко книги трябва да се повиши продажбата на издателство Ракета на година, за да може госпожа Ракета да си купи една картина за 30 000 евро? Въпросче.